Оцелих ли го? Не. Фак. Аз си помислих. Здравейте, готини хора, аз съм Зинк, вие гледате Gplay TV вече за 26-ти път, за пети сезон. Пети сезон? Пети сезон под... 25-ти епизод. Тъй, че много срам да ви видя отново, готини хора. Надявам се сте на топло пред вашите екрани, защото навън, наистина, поне тук в София, се очертава такава зима, каквато се надявахме да имаме през целия януари, целия декември, но се оказа, че я нямаме. По-интересното днес, уважаеми зрители, е, че няма да бъда с невероятно прекрасна компания от женски пол, ами също толкова невероятно и прекрасна, но от мъжки пол, господин Тенк ще тук днес и с него ще ви изчетем новините за тази седмица, които се надявам да ви бъдат интересни и се надявам да провокират желанието ви да цъконтите, както обичаш да казваш ти, защото определено сега е времето да го правите. Наистина е много подходящо. Да. Аз нямам търпение да се прибера да разцъкам. Времето е само за гейминг. Тъй, че директно ви започваме с нови... Всъщност да ти питам, политическата обстановка не те интересува? Не. Добре. Кво те интересува? Да се прибера вкъщи и да подсъконте нещо. Кво ще играеш? Първото нещо, което ще пуснеш сега, като се прибереш, кое е? И не съм сигурен. Не си сигурен? Колебая се, да. Между? Рафт? Рафт или Song of Horror. Една игричка я бавя от много време, имам някакъв проблем. Два пъти преигравам там на място. Гличвам и много искам да я доиграя, но имам някакви драми там и затова не съм сигурен. Ако е окей, може и не, ако не, не. А може и да си легна да поспя, че нещо последните дни не мога да се наспа. Така е, също това време предразполага и за много хубав сън. Сега обаче е време да ви стартирам с новините на Gplay TV, които започват с, разбира се, какви безплатни игри ще получим, ако сме абонамент на PlayStation Plus през месец февруари. И така, Sony обявиха заглавията, които ще получим при активиран PlayStation Plus през месец февруари. Очаква ни един приятен месец на любовта и сме приятно изненадани, защото PlayStation Plus абонатите ще получат не две, а цели 5 игри за PlayStation 4. Списъка включва сборното издание на BioShock The Collection, съдържащо всичките три заглавия от превърналата се в класическа поредица невероятно едноименна игра, The Sims 4 и дори игричка за VR, Firewall Zero Hour, извинявам се. В BioShock The Collection ще получим в едно ремастър версиите на BioShock, BioShock 2 и BioShock Infinity. Или по-скоро Infinite. Една страхотна поредица с неповторима и новаторска атмосфера повлиява на индустрията като цяло и копира на безброй пъти. Екшен шутера в първо лице е с хорор елементи. The Sims 4 пък надали има нужда от представяне. Играта е една от стотиците милиони и за кратко, време се превърна в глобален феномен. Имате свободата да създавате персонажи, хора, нали, обвисли, за които ще се грижите и за които ще изграждаме в един отворен свят. Разбира се, имаме пълен контрол на тях. Последното заглавие е Firewall Zero Hour, която е 4x4 тактически екшен шутър, разработен и оптимизиран специално за PlayStation VR. Приятна игричка, която има за цел да представи атмосферата на виртуалната среда в електронните спортове. Мултиплеер базирана, разчита на отборната игра. Нещо, което принципно е малко сложно тук в нашите географски ширини да се случва, но пък се кефа за The Sims 4. Ти фен ли си на The Sims 4? Ами не съм много фен, но факт, че игричката е някаква много яка. Супер забавна, супер чил. И има 1 милион неща, в нея има 1 милион експанжена. Следващата новина, между другото, също е свързана с The Sims 4. Така че първо ще ви прочета новината, а после ще ви информирам за моите впечатления относно The Sims. The Sims 4 ще може да бъде играена онлайн в съвсем скоро време. EA спомена, че може да предложи на феновете на играта The Sims възможността да бъде играна онлайн, казвайки, че социалното взаимодействие и конкуренцията ще станат част от преживяването на играта The Sims през следващите години. Изявлението бе направено по време на дискусията относно печалбите на компанията. The Sims е на път да навърши цели 20 години и разработчите смятат, че по-широката общност би се радвала да сравнява своите творения в играта. Относно The Sims 5, все още EA се фокусирали върху развитието и поддържането на четвъртата игра от поредицата и добавянето на онлайн мултиплеер е важна стъпка за тях. Реално, наистина, те... Даже вече се води, даже има вече намаление за 20 годишнината на Sims. В момента даже самата основната игра е примерно $5.99
като по принцип беше доста повече. А, но идеята, моите приятелка е разцъква много и постоянно си купува някакви експанжени. Те ги предлагат на някакви промоции, примерно ако си купиш 2-3. Но да, много е зарибявка. И така те кара, смисъл, мисля, че и за деца е доста полезна. Да. Между другото, на една моя колежка за дъщеря си. Готино е, смисъл. Да, давате, учите на някакви елементарни неща, примерно, че за да си купиш храна, трябва да имаш пари, за да имаш пари, трябва да ходиш на работа, за да не се разболееш, трябва да си чистиш и е такива неща. Но само си представете един свят, тъй като в момента в България чак идва тази вълна от ролплей. Само си представи какво е да играеш ролплей в Sims. Това ще е мега яко. В смисъл, за мен това е оригина на ролплея. На ролплея. Е Sims-а и ще бъде наистина много зарибено онлайн. Аз ако имам възможност, със сигурност бих играл за Sims 4 или там Sims 5 онлайн. Но следващата новина е много далеч от Sims. Тя идва директно от Steam, който направи нов рекорд за конкурентни играчи. Па! Тук трябва да се появи логото на Steam. Точно така преди 3 дни SteamDB отчете, че любимата платформа на всички премина предишният си рекорд от 18,5 милиона едновременни играчи. Тоест рекорда си от 18,5 милиона играчи едновременно. Той се е случил преди 2 години на 6 януари 2018 година. Тогава причината е била, разбира се, PlayerUnknown's Battlegrounds. За сегашният пик обаче не се знае какво точно е причинил този феномен. Тази година бройката на едновременни играчи е 18 милиона 801 944 човека според тракера на платформата. 2019 беше доста раздвижена година за Steam с няколко големи промени в клиента и разбира се неговият интерфейс, като ни радва факта, че продължава да се развива, а и за мен е наистина добра новина, че Steam получава такъв пик, без да има някакво реално заглавие, което да седи зад този рекорд. Точно това си мисля и аз. Може би има някакво, все пак някаква причина, нещо да излезе. Да, някое заглавие е дало буст, може да са две, може да са три, но... А дори да не е конкретно заглавие, може па някой голям стример, примерно да е почнал да играе някаква игра, която не е била толкова популярна, и всички са казали, о, я да видим какво става тук. Както беше се случило преди години с Five Nights at Freddy's. Тя беше инди игричка. Направи Markiplier, много голям ютубър, едно видео на нея и тя за 24 часа имаше 17 милиона продажби, примерно нещо такова. И пича, който е направил, един човек е направил, казва, значи, например, във вторник инкъма ми беше $200 на седмица, в сряда беше 8 милиона. Защото направих една игра. И вика, според мен е дължа всичкото това на този ютубър, защото да. От него тръгна хайп. Което но е, да, случват се такива неща. Но пък е хубаво, че се е случило на такъв човек, който го оценил, защото това ако се случи в Activision, ало да, точно за това ще си говорим, бе, май след малко. По-късно си говорим за Activision. Нека да си поговорим обаче за една много епична игра, разбира се Resident Evil, за която очакваме тази година да излезне ремейка на третата част. Но и направо не чувам само. Вече. В началото на миналата година в интернет се появи радостен слух, който погали ушите на хорор феновете. Netflix създават филм по Resident Evil. По-късно този слух се потвърди, а сега се появи друг слух, който звучи още по-обнадеждаващо. Според фенсайт става дума за... Извинявайте, объркахме се тук в редовете. Според фенсайт става дума за формат от 8 епизода, всеки от който по 60 минути продължителност, формула превърнала се в своеобразен стандарт за Netflix. Предварителните подготовки за сериите ще стартират още през април, а самия сериал ще се снима в Южна Африка. Освен тези слухове, друга информация като сюжет, изпълнители и режисьорски и сценаристки екипи все още нямаме. Не е известно и дали сериите по Resident Evil ще се придържат към по-екшен ориентирания характер на филмите или ще отклонят към по-традиционните хорор елементи. До тогава обаче феновете на Resident Evil ще получат огромен подарък под формата на още един ремастър, за който ви споменах, преработената версия на Resident Evil 3, която се очаква да се появи на 3 април. Към нея обаче, освен ремейк, ще получим и нещо ново от Capcom, а именно новият кооп версия на играта, която се казва Project Resistance. Което е яко. Ти си фен на Resident Evil. Мега тежък. Нали? Много хора, между другото, не знаят. Много хора си мислят, че филмите са първоисточника на историята. Да, actually, аз съм от тях. Да, реално. Не, играта е... Играта е първо излиза и после излизат филмите, сега ще има и сериали. Но да, играта е първа.
Но мен е филма, просто саундтрака там, Umbrella Corporation, няма какво да стане. Смисъл, няма какво да стане, толкова ме кефи, но даже... Всичко е много яко свързано. Даже сега имаше някакво, гледах някакъв, то не знам дали трябва да го нарека мим или нещо такова, Raccoon City, нали, там където пламва епидемията, реално като му разместиш буквите, става този град, където сега е тръгнал коронавируса. Аз познах, то не е този град, сега ще искаш ли да разнищам? Да, разкажи ми, аз просто гледах в Нанга го видях това. Действително, аз даже познах и стана, имам много голям рич този мой пост във Фейсбук, ми направи впечатление. Да, реално има няколко такива, специално в Ухан, където е града в Китай, от който е тръгнал коронавируса, има биолаборатория, която, в която се работи върху най-такива супер отровни, как да кажа, като вируси, като патогени, които са с вируси. Там има такава лаборатория. Лабораторията, логото е като да, на Umbrella, само че в други цветове. Сега, и това с Raccoon, да, много хора го смятат за анаграма, но ако реално Raccoon се пише с две цета и две ота, а те го правят, ако е само с едно це. Но това е за хардкор феновете на Resident Evil, само ще им направи впечатление, че да, звучи много, много общи неща. Абсолютно, но хардкор феновете на Fallout със сигурност ще се зарадват от следващата новина, ако вече не са се зарадвали, деца вика, Fallout 76 ще се появи в Steam през април месец. Па, точно така, уважаеми зрители, на 7 април ще излезе DLC-то на постапокалиптичната игра Fallout 76 Wasteland. На същата дата заглавието ще се появи в платформата Steam. В играта ще бъдат добавени човешки NPC-та, главните от които се намират в изоставена разбита космическа станция, а другите обитават крепост, наречена Foundation. Заедно с тях ще бъде въведена система за репутация, която ще ви мотивира и предизвиква да им помагате чрез квестове и задачи. Колкото повече им печелите доверието, толкова повече плановете и предметите ще можете, да купувате от техните вендори. В трейлера ще видите още няколко мини фракции, срещу които ще трябва да се биете, както и, разбира се, обичайното, а именно нови чудовища. Общо взето, това бяха новините за тази седмица, уважаеми зрители. Ще се радвам да разберем вашите мнения за тях и какво още ви е било интересно, но сме го изпуснали. Имайте предвид, че CS започва, т.е. започна, що годе ударно вече своята година, говоря в e-sport вариант, преживя няколко пача, които наистина промениха някои от нещата. Но по-хубавото е, че българското участие на големите турнири започва точно на 14 февруари, когато Evil Genius се изправят срещу OG Gaming, OG Sports ми ще се водят, тъй че ще бъде наистина забавно, където нашата серия ще трябва да доказва своето място 18 в свърната. OG, извинявай, та организация, която от Дотата идва. Точно така, те си направиха CS отбор. Да, по-интересното, което е, че една бивша играчка, ще кажа. Бивш играч, смисъл професионален CS 1.6 играч, който е жена всъщност, има менеджер. Много яко. Да, което е много яко. Тя е, Владислава се казва, супер пич, аз я познавам лично, мега пич и е много, много е, много мъжко момиче. Те имаха в Dota отбора проблеми, две години подред стават световни шампиони, взимат The International, обаче примерно трима човека от отбора нещо се напуснаха, сменяха някакви места и много промени направиха. Не съм много наясно, защото не следя, но четох някакви статии. CS отбора им е в момента, те го основаха, дето се вика, преди коледните празници. Да, International отбора, International проекти като цяло, с такива общо взето и изгонени или оставени без контракт играчи направен. Състава наистина много потенциален. Така, първенец би ги нарекал. Имат наистина уникални играчи. Другото, което е, вече тече първенството по League of Legends абсолютно навсякъде. Започна то в Европа, в Щатите, за Корея и за Китай не съм много сигурен. Но и там може да се насладите на истинският e-sport. Сезон 6, както знаете, в PUBG вече е факт. Ще му се полюбуваме в края на предаването. А сега е време да си поговорим заедно с господин Дон Брутар за механичните, полумеханичните. Ти видя като влезе в студиото и каза, ах, какво става тук? Ще си говорим на една много интересна тема и много ми е интересно. Ти какво смяташ в едно изречение за полумеханичните,
клавиатури. И аз даже съм правил ревюна на някой от тия, ако не се лъжа. Mm-hmm. Интересно виждане за така някакво хем, ако не искаш да даш много пари, пък хем копчетата, които най-много ползваш гейминга да са ти механични. Ще ми е интересно да чуя вие какво имате в предвид. Интересно, в смисъл, те хората си мислят по всякакъв начин да вкарат някакви иновации, някакви нови неща, да запълнят някакви дупки mm-hmm. по различните бюджети и работи. Мисля, че това е готино. Да, да. Какво мислим обаче ние с бога на коняка? Ще сперете само след броени минути, тъй че сега е момента да отидете да се хидратирате, да си вземете, може да си направите един страхотен чай. Помежду другото, аз си купих невероятен чай от Рожен, който вътре има 5 билки и наистина е и една гъба. 5 билки. Но не е такава гъба. На чая е наистина страхотен и ви пожелавам, ако имате някакво хубаво чай, че направите си го, ако не, ще свърши работа и мляко, смет и канела, а ако не, и хубава водичка, примерно някаква да си налеете, а ако не, отворете си каквото искате, въобще, до след малко.